Здравейте! Вие сте с 6-та новинарска емисия на Студио Медиум за учебната 2014-2015 година. Днес ще ви разкажем как отбелязахме еврейският празник Сукот, представянето на нашият футболен отбор на софийските училищни турнири на районно ниво. На 14 октомври отбелязахме първият ден от еврейският празник Сукот. По този случай 8-те класове бяха заведени в синагогата, за да бъдат запознати с традициите и символите на празника. Суката е традиционната шатра с покрив от клони и листа, в която евреите празнуват Сукот. Тя символизира шатрите, в които евреите живеели по време на своя 40-годишен преход през пустинята. Същия ден в двора на училището бе докарана автентична сука от еврейската организация Хабат. На 16 октомври училищният ни футболен отбор традиционно взе участие в турнирът училищни игри. Първият етап бе районното ниво на състезанието. Доволен ли си от представянето ти в матча? Много съм доволен, успях да отбележа гол и ще мислим за напред, ще бием. А доволен ли си от представянето на отбора? Много съм доволен, бихме с много голяма разлика и допуснахме само един гол, което е добре. Това беше всичко от 6-та ни новинарска емисия.